Стефан Присъдов, Хуберто ще го гледаме по-късно. С болно коляно, оперирано през декември на обезболяващи. Стефан Присъдов е тук. Стефан Присъдов е в играта. Отива към финала. За съжаление, само последните врати от неговото каране. 28-о място за Стефан Присъдов. Ето обаче виждате каква сериозна българска агитка имаме. Всички си тръгнаха, но нашите остават. Стефан успя да изпревари с секунда и 60 стотни по-бързи от него в първия манш Кристиан Хавиер Симари Биркнер.